Ами, здравейте на всички! Аз съм Ники, следващия епизод на CS пристига. Сигурно вече сте видяли в канала ми, че съм изтрил предишните ми смешни клипове. След като вече ги гледах, осъзнах колко смешно съм говорил, колко съм се излагал, какви глупости съм правил. И затова реших да ги изтрия и да започна на чисто. Оставил съм миналият епизод на CS 1.6, ама сега не се знаете. Оставил съм само миналият епизод на CS 1.6. И да, като цяло ще започна една поредичка на CS. А в сервера, в който играем днес е CS България, пишете долу в описанието. Имам, както виждате горе вляво, имам 2104 кила. И съм младши лейтенант, има и ранкове тук, което е мега якото според мен. Не съм много добър, не съм и много зле. Не. Майка ти свали. Ух, къв хет, майкото и заболя. Добре. Ако ви е харесал channel апдейта, изобщо, че прави поредица на CS, оставете един лайк, се абонирайте и ще продължа с клиповете. И да, излезшме обед за гранати, защото са нещастници. И някакъв се опитваме хейтне от тука. Бъдеш ма вземи ли? Взема. Както и да е, 2 кила и 2 умирания. И трябва ли един път да съм умряла? Както и да е. Хедшот. Аре бе, брат. Боже, то надпис на DX Story не мога махна. Трябва да си купя DX Story, пък на мен не ми се дават пари да купувам DX Story. Оф, как мога и. Когато си купя нов компютър, в смисъл няма наведнъж да купя всичко, ами ще събирам пари и ще купувам части. За примерно един път Intel Core, примерно един път да взема процесор, после да събира други пари за видеокарта, после за захранване, после за всичко. 2 хета подред. Опасен ранг имам 69. Кажете хина от... Кажете хайна от... Никой не ще е хай. Хай. Също така и скайпа ми ще се го оставя в описанието. Който иска да играем, да звъни. Първо да ми прати в канала, ще му я приема. Също така не съм абсолютно никакъв хак. Умирал съм много пъти от много хора. Просто не съм много и зле. Играя си. Не съм такъв да не мога би един. Да. Като цяло 2120 кила. Не знам за кой метнах тази граната така. Тръгвам с пистолет да го убия. Пак ще напиша
Добре, както и да е, няма казвам повече. Явно не искат. Как не го хитнах това, бе? Добре. 5 минути клип вече. 6 почти. Надявам се да клипа да не лагва. Ако лагва, ще се опитам да го оправя. Но едва ли ще лагва, щом в момента не ми лагва. Добре, както и да е, сега съм говорил за лагване. Ами да играем. Вот. Не ми съм умрал. Никой няма от Стара Загора. Никой е, явно. Аре бе, бате, как ще ме убият с граната, бе? Надявам се да се чувам добре. Те не го метнах правилно. Но 2 пъти не мре ми. Карай ме хедшоти, бе. И ще умре веднага. С 10 кило веднага се дигнахме, което е много добре. То си можах така. Как ми хетна така, бе? Добре, не мъх хетна, ама уби бахте странното. Не знам за кой мятам тия гранати. Така назехме някакъв две кръв. Ще умра. Как? Добре. Както и да е. Също така пишете в коментарите колко време клип искате на CS. И не само на CS, по принцип ви говоря. Понеже рандом ги правя по 10-15 минути. И да. Мисля, че 15 минути са достатъчни. Трябва да презареда. Беге! 14 кила. Малко с 9 минути, по принцип. What the fuck? Имаш някакъв там, сигурен съм. Видях го. Как ще има някой в мишата от шиба на дупка и никой няма го убие? Ще има ли някой в тъпата дупка? What? Пате! Добре, защо не се оглеждам? Go, go, go! Let's go, go, go!
Ай бе, какви са тези гранати? Ах, ти пак не можа да го хитна. What? Кога станаха 10 минути, бе, бата? Аз запиша още един клип, което така. Бати, хет, аз този хет не го видях, бе. Дай малко бе да отидем, че аз се нервя. Так му няма никой бе, което е много добре. Това боца ми какво? Ма ще стана про, ги килва тук с дум. Аре бе, бате, умри! Дайте, Няма никой човек, как да ги изкиля, като няма никой, нема. What the... той е наш. Аре бе, бате, излезте бе. Абе, никога не става. Измъкнах се. What the fuck, бе, брат? Тук ли е? Що вече няма никой, бе? Абе, бате, как ще е до мен, бе? What? Това, бе, пеле пилешки, бе, брат? Ти направо ми изкара челюст, човек. Гли. Бати, как е работа? Никаква идея на какво да записвам, ако се сетих на какво, ако се сеща на какво записвам, запиша веднага, ти казвам. Свършвам този клип и веднага почвам друг. Ай, ще направя това и утре пак, понеже да не ми вкарват много клипове. Да не ми дойдат много клипове. What? Сад как? То сад е голям хак, бате. Изкарва на всички тия така. Пишете на админ чата. Да, човек, аз тръгвам. Той аз го трепах един път, ама като цяло той си е хак. Fuck you.
Гледай го, бате. Добре, сега Редени не е хакма. Как се обръща още има прави хед. Охо, сад е пълен хак. Добре. Ще умра и ще свършвам. Къде ти так чак? Еми да, хора, надявам се клип ще ви е харесал. Ако така, дайте на лайк, се абонирайте за мен, за да не изпуснете клип, когато има. Аз бях Ники и до следващия ми клип.